Смисъл, финалите ще трябва да ги така разграничим, един ще играе в съседното кафе, примерно. Да, примерно. Ще бъде някакво път, не е на идея. Честно ти трябва да питаш... И са приели ми... Ето го! Рексър! Върсъс Уанлок! Ники... Стив Лидъл! Това е добре, е. Карта ето не се вижда от въпуска. Запазва го от всякъде. Карта сериозно не се вижда с кой. Ще да ходя да информирам другия печага да ни приеме. You do that! Така да какво става също за играта. Най-в джъгла роб по-мен от из акаунт. AJ Luke няма проблем да я махне с Arcane Shot, да всъщност е най-в джъглера. Играя Freezing Trap всъщност да забрани най-в джъглера, ще го махне от полето, няма да ползва Arcane Shot за някакви по-хубави карти и в същото време ще забрани плея на 3-2. Нещо. Е, това е доброто да се налами, тъй като може, отиваш на 2 метра и му казваш приеми ми, вече все пак трябва да пише против ми инвайт за спекте. Да, доста е тъпо така, всъщност като има Steam Widow Sniper сега... Тук си са фондо, който преди малко падна. Нищо, другия път. Абуш Сарджент, малко наслаб в момента. Така, Steam Widow Sniper наистина много, просто толкова време отделяме на тази карта, но в крайна сметка... Смисъл, като видиш нещо за първи път от 100 години, как няма му обърнеш внимание, бе, човек? Нали, за какво си говорим? Тук има сега директен трейд в Томи Рубиас, ако иска да махне Steam Widow или просто Hero Power, Arcane Shot, всичко върши работа. Точно това прави Steady Shot по Нерубия, но решава да трейдне. Иска да запази този Arcane Shot. Така е, той го пази от началото на играта всъщност. Така е, доста забавно всъщност, махна си Steam Widow, вече няма как да ползва Steady Shot по миньяни, освен ако няма втори в дека някъде скрит, обаче това е още по-малко вероятно. Down Roll of Alpha ще бусне демиджа малко, всъщност виждаме как Face Hunter се бие със собствените си миньяни. Ето, пратиха ми покана вече. Гими да покана, да видим какво има в ръката на из акаунт. Abusive Sergeant, Knife Jugler, който беше върнат от Freezing Trap-а и още един Darrow of Alpha. Defender of Vargas току-що влиза. Според мен може да тапне за още малко карти. Да има повече така опции. Решава да махне Белчера с солата. Остава едно-две таунта на полето. Не го остава, нещо бъгна тук и написи Your Turn обаче. Да, аз такъв... Окей, my turn, yay! Сам, най-вероятно иска... Кой ли ще махне? Иска да махне импа. Ето го и Доктор Баланс, който... Между другото, миналия рунд не видяхме Доктор Бум. Аз лично съм изненадан и приятно изненадан, между другото. Единствената причина да нямате Доктор Бум в дека е... Защото нямате. Нямате крафт. Защото да. Stop making magic fly, вата. Добре. Не можа. Просто искаше този найф да удари Азур Дрейка, но нищо. Няма проблем, има имплозион, който се погрижи. Няма маната. Няма маната. Следващия ход всъщност той найф джигър някъде отиде. Трябва да се ползва Arcane Shot от AJ Nuke. Всъщност той е в доста лоша ситуация в момента, няма борт на 15 кръв е и нищо, ръката му има големи минали. Нищо, спокойно. Чакаме къмбека. Еса едва баланса и гледай какво става. Мерджа го разпоред мен трябва да махне, да. Точно така, тъй като хубаво дар луфа дава плюс едно атака, обаче той имплужен просто ще да го... Така е, в най-лошия случай имплужена бие 2 демич. Да. А дар луфа винаги в най-добрия 2. Дунгард, обаче без Void Color. Съмнявам се, че иска да дискардне имплужен или Haunted Creeper. Но все пак. Плюс това има Силванас на борда, което Силванас може да се трейдне в Думгарда без проблеми и всъщност да го задигне него. Обмисляше го дали да го изигра обаче. Имплужен сигурно
то няма какво друго съм късил аз. Според мен ще е полза Doomguard за финишър. Ако има още един Abusive Sergeant някъде в дека. Решава да си жертва Abusive Sergeant с Implosion. Най-вероятно. Ако стрелките в Hearthstone са се прецакали. Да, жертва си Abusive Sergeant за 2 импа. Всъщност decrease damage. Е, да, малко. Но дава повече таргети на Силвана, с които да задигне. Ето го Switch Belcher-а и Eaglehorn, да, маха Direwolf Alpha-та, както се очакваше. Има и Freezing Trap, за да може да бъфне точно този Eaglehorn Bomb. Проблема обаче е, че нямаше мана да го играе този ход. Доктор Бум още не е излезъл, вече сме Turn 8. Haunted Creeper. Тапва, иска да намери нещо. Търси. Defender of Argus може би. Ще му помогне, ама Силвана не чак толкова. Силвана се трейдне много добре в него. В което и да е от двете. Няма за смисъл. Направи нещо на две атака, смятай, че Силвана се отишъл там. Проблема на AJ Link в момента е, че е на 5 кръв. А няма какво да направи. Независимо, че е хода на IS аккаунт. Да, из аккаунт няма как да набие толкова девич. Мога да ползва Void Terror-а, нали така, да махне Haunted Creeper-а, да го активира и да вземе още малко демидж от него. В момента, ако трейдне Ники AJ Nukes с тази Силвана в Implosion и му открадне втория тонт. Така. Абе, какво става, ако трейднеш Силвана, а бордът ти е пълен, а не тя служава на място, да, don't mind me. Да. О, и точно това се случва, открадвам от тонта. Плюс това дори бордът ти е пълен, а ако се напълни с някакъв друг батъл край преди това. Да. То слага още една карта, така че може да имаш 8 карти. Да, доказвам, че може да имаш повече от 7. Да. А мистер Хистерия мисля, че го доказа без проблем. Не помня кой беше. Създава се тук в момента 2-1-1 и 1-4-4. Така, още някак да мине през Sludge Belcher-а. Следващия ход, че му се отвори възможността. 4-7 и Void Walker. Още малко таунт, няма проблем. Жертва 2 HP за него, но си заслужава. Всъщност, и за каунт, как може да убие всъщност AJ Nuke в момента? С какви карти може да набие 5 директен демидж? Soulfire с някакъв спел демидж. Предполагам, не мога да се тази лично. Soulfire, другия вариант е Hellfire да си набие 3 демидж. Да, Hellfire. И да довърши някакси. Още Дейза стиска Doomguard-а всъщност. Само чака да се махнат таунтовете и да ходи фейс. Има литъл в ръката, обаче няма как да мине през таунтовете, това е проблема. Лошото на Sludge Belcher е, че след като умре има още един таунт, който е достатъчно нахален, за да остави AJ Nuke в играта. Сега ще видим какво ще се случи, тъй като в момента... Оооо, втори Doomguard. Ето сега вече мога да ги ползва малко по... Ще изиграе един, ама другия ще го изхвърли. Другия ще се дискардне, трябва да ползва Enhanced Mechanical, може да му помогне. Проблема обаче е, че AJ Nuke е изкарал този трап, който не биде да забравяме. Freezing Trap ще забрани всъщност всичкия плей. Да. От страна Doomguard всъщност може да му спечели също играта. В момента AJ Nuke има 16 демидж на борда. Ако успее да оцелее този ход, това беше. Така и за каунта вижда, че няма какво да направи и всъщност решава да се откаже. Хънтъра на AJ Nuke продължа, бива дискарднат, печели му една игра и за каунта може да продължи с Warlock. Изглеждаше като сигурна игра за Warlock по едно време. Да, след това AJ Nuke изкарат 2-3 досадни таунта, които той противник. Нямаше как да мине през тях, да. Да, нямаше всъщност отговори в ръката, директен демидж, спеловен, нищо такова. Дори Power Overwhelming няма, не видяхме. Е, да. Нямаше достатъчно дрова, а когато почна дрова повече не изтегли тези карти, които ни трябваха. Сега ще видим AJ Nuke ще кара с Warlock. Зу. А пък и за каун ще смени на Warrior. Контрол. Аз да си кажа. Оо, този доктор Бум в ръката. На IS аккаунт, просто наистина. Не е това, което търсеше в момента.
И в двамата имат доктор Вулф в стартиращата си ръка. Има Гарвис. За Ейджи Нюка началото не е толкова добро. Разбира се, има хубави минени за едно мана. Обаче другите две карти трябва да ги стиска до 7-ми ход или до 9-ми ход. Добре е, ако изкара Войдколър. Тъй като това също му е единствения демон в ръката. Така изкара и двата демона, които имаше до сега там. И за каунт как мога да почне? Той Acolyte of Pain не е лоша опция всъщност. Ще отговоря на всичкото. Този имидж ще се оправи с него доста бързо, обаче след към това ще има карта. Една карта, да. И ще дискарда 3 демидж от атаката на AJ Nuke. Не от най-оптималното за това. Acolyte of Pain, но все пак. Пак е достатъчно, играе като таунт в момента директно. Да. Громаш. Виждаме доста дебели карти от страната на двамата, няма как да се играят още. Ето има наш 6-4. AJ Nuke се надява да изтегли Void Color, няма го още. Трябва да ползва тапа повече. От страна и за каунт всъщност отговор за този борд, особено за този 6-4, има само от страна на Death Bite, обаче трябва да мине през таунта първо. Да. Следващия ход ще мога го екзекютне с ефекта на Death Bite, но следващия ход. Също така мога да махне Haunted Creeper доста ефективно. Да. Ето го Knife Jugglera, който сега ще излезе на борда. 6-4 Void Terror такъв фейс, смисъл. Няма друга опция. И за каунта HP-то почне да намалява доста. Какъв Warrior каза, че е този? Контрол. Контрол, не виждаме доста контрол всъщност от ти за каунт в момента. Еми човек почва с Доктор Бум, Бро и Acolyte of Pain, който вече си изигра, нали? Да, така нямаше как да направи по-добро начало той. Това според мен беше малко излишно страна и за каунт. Атакува си Death Bite в 6-4, вместо да атакува в това. В Knife Jugglera! В това ще малко. Наре Knife Jugglera, защото искаше да изнесе Knife Jugglera. Така, мисплей от из акаунта. Сега AJ Nuke всъщност отговаря на мисплея. Искаше да изкара Doomguard, за да довърши играта бързо. И дискардна всъщност, какво дискардна? Малганис дискардна. Малганис и Нарубия не, обаче все още има Доктор Бум в ръката. Той може да си играе след два хода. Преди това може да бил си в Сарджент по Doomguard да активира малко повече демидж. Представаш ли си да беше запазил Доктор Бум и Малганис? Чак толкова да му вързе, не може. Ето го Shield Maiden, но то от Doomguard веднага ще се погрижи за армора, който що се такна. Да, Shield Maiden не е достатъчно да бутне Doomguard, 5-7 все пак. Да. Nerubian. И всъщност има и Shadow Flames, да може не да може. Той не може така, обаче го има като опция, да. Нещо се обърва. Заремило! Така е. Дропва нещо голямо като Доктор Бум и следващия ход, защото почти е сигурно, че няма да може да се махне ползва Shadow Flame и това е гарантирано римувал на много мощно ниво. Да, все пак има и комбинацията Громаш Whirlwind за последващия ход. Бро, моли се в момента, просто се молиш и от мене на да оцелее. Но виждаме, тя е втората, че когато е изплюта и Doomguard остава на борда. Заедно с двата Spectre Spider-а, които не успяха да бъдат махнати миналия ход. В момента едно демидж липсва на AJ Nuke от това. Вече 3. Демидж му липсват от Little, с това Abusive Sergeant. Няма Execute. Ползва първия върху Knife Jugglera. Knife Jugglera, който беше малко, да, безмислено. Но нищо, сега сложи Доктор Бум на борда и само бумботовете могат го изнесат даже. Така, виждаме AJ Nuke в доста добро положение, всъщност има и ремува в ръката, има и таунтове, които може да сложи, има и може да дрова достатъчно голям хилд пул, има няма проблем. По страната на из акаунт има карти в ръката, проблема е, че са точно там, не са на борда. И AJ Nuke взима следващата игра и продължава напред към следващата фаза от турнира, а междувременно искаш да поговорим какво се случва в бракета в момента. Да видим бракета какво става при него. Еми бракета, само да го рефрешвам набързо този бракет. Апдейтнах.